Днес във времето за Държавен архив Русе Толя Чорбаджиева ни разказва за човека, основал първия кооперативен театър Асен Русков. Точно така, Асен Русков, който през 1922 е един от основателите на кооперативния театър. Той съществува до 1939 година. Ксения Кафеджиева е записала в своите спомени, че за времето, когато в Русе още няма опера, нито симфоничен оркестър, а радиото едва навлиза в бита на хората, турнетата на този кооперативен театър, начело с Асен Русков, са били дългоочаквано събитие за града. Става дума за 30-40 години на миналия век. Тези турнета се превръщали в един вид музикален празник за Русе. Всички се стичали, билети трудно се намирали. Лекият оперен жанр, характерен за репертуара на кооперативния театър, се харесвал на русенските младежи, сред които тогава била и Ксения Кафеджиева. През годините на русенската сцена са се поставили оперети като Страната на усмивките, Ева, Паганини, Синята мазурка и много други. В театъра започват да работят бъдещи големи звезди, като Мими Балканска, Коста Армянов, Невена Дочева, но всъщност театъра нямало да се превърне в такава сензация без усилите на Асен Русков. Зрителите чакали неговото появяване, той умел да въплащава всякакви образи. Още с първите си реплики грабвал зрителя, като често предизвиквал взривове от смях, които заглушавали края на неговите реплики. Притежавал дарбата да импровизира и често вмъквал в репликите си елементи от злободневни събития, обичаи или нещо друго свързано с живота в Русе от това време. Интересен е разказа на Ксения Кафеджиева, която разказва, че научила от своята майка за роднинството си с него, а именно, че са трети братовчеди по майчина линия. Девойката Ксения веднага се свързва с големи актьор, който след това при гостуванията си в Русе често е водил нея и братовчетка й в сладкарница Тетевен. Там ядяли пасти, той разказвал истории от живота на театралната трупа. Понякога се разхождали с лодки по Дунава или с коли до ловния парк. Благодаря.